Здравейте, приятели, и добре дошли в анбоксинг видеото ми. Днес ще отваряме, аз ще видя заглавието, попкорн, преведено на английски поканки с награди. Да, ще видим каква е играчката, естествено за заядене. Аз изядам заедно с брат ми, тъй че да. Не се чудете, ако съм черни очите, имам спирала. Да. И нека да не се бавим, ами да отваряме попкорните. Малко да се насладя на водата. Перфект. Даже се окапах. Улях се. Топ, бе, топ. Така, нека да започваме. Ако не знаете, съмнявам се някой от вас да не знаят как изглежда пугангите, сега ще покажа опаковката. Аз ти сама сядах пастет. Ето я и самата опаковка. Съмнявам се някой от вас да не я знаят. Зайо Байо пише тук хит, играчка за момиче. И ето, ако ще знае разни момчешки играчки. Тук не знам как ще се готурли, но да. Аз обикновено обичам да си купувам от тези. Има едни... Ще ви го изпиша ето тук някъде, да, както виждате. Тази опаковка на играчки не я харесвам, затова че си купувам тази, защото са по-големи, по-хубава играчката. Естествено цвета е много хубав, да. Но вие както искате се решавате, аз почвам да опаковам. Така, имаме си гост и сега нали ще стоиш мирно, обещаш на хората да не говориш. Да, аз си взема пътничката. Да си игра с нея. Добре. Нека да започваме ние да отваряме. О, играчките, точно пред мен. Надявам се. Ето. Надявам се да е хубава. Ме реши много вкусна поканки. Пугангите са обикновено вкусни, аз им давам 1000 от 10, даже милион. Ето играчката, ти си къде. Ето я педал. Чакай! Нещо голямо е страх ме. Рисунка! Чакай. Рисунка. Чакайте хора, сега ще покажа. Отзаде е рисунка. Това е маркер, тук е нещо. И вижте самата рисунка. Вижте буквално колко... Тосмаркер, да не аз за който си мисля. В Тосмаркер има много цветове. И е само един. И тук естествено тази гъбичка е за триене. Булкуци общо взето се падат, но какво да направим? Важното е, че на нас ни харесват. Чакай, къде е гъбичката? Ето тук. И тъй, че да. И това видео беше накратко. Благодаря ви, че останахте с мен до края на това видео. И ви желая хубав ден, хубава ваканция. Аз естествено ще се доям поканките. И да бъдете благословени и да ви пази Господ. Така. И весели празници, скарвайте си хубава с ваши родители и роднини. И естествено аз се изкарам, защото ще идват най-близките ми хора, които са в чужбина. Тук ще идват и да, както разбрахте от тоя. И да. Благодаря ви, че останете до края. Тъй че бай!